Стефан, пусни светкайцата. Аз съм Стефан Бойков и днес ще играем истина или предизвикателство с Дуан зад вас е той. Да, чакай ти да го... Чакай, аре, добре. И първи... Аз ли да въртя, ти ще въртиш, кой ще върти? Аре, въртите. Аре, ти си по-малък от мен, върти. По-малък ли съм? 2 години си по-малък. Това, стената. Стената, кой скаше? Стефан, ти си... Съм аз, виж на къде идва. Оф, просто да върти. Ти снимаш ли щето? Снимам аз теб, снимам всичко снимам. Дай да стоим така, ти стой тука. Стой тука, ела тука. И аз тука, и ти тука. Ти първи сама. Ти си. Истина е ли това? Как се тълши? Предизвикателство е. Аре. Истина. Добре, целувал ли си едно момиче от устата? Не. Добре, дай. Аз съм. Не така съм. Аре, само взими. Дай. Стената, брат. Чакай, аз съм, бе! Аз съм? Що 2 пъти вратна, бе? Не съм аз. Ти, брат, ти си! Не съм аз. Давай, брат, 4 пъти. 2 пъти, де. Ох, това е много трудно. Кой е? Аз съм. Ти си. Истина или предизвикателство? Истина. Еми, ще те питам един въпрос. Те питам. Значи въпросът ми е... Кой е по-злен според тебе? Ти или Ерджан? Ерджан е един. Това виж, не го знам сега, ама. Казвай. Не го знам. Казвай, бе, Не съм го бил, не дея съм аз. Кой е по-силен? Брат, ти май не се виждаш или от телефона ми, ама нещо така. Брат, казваш ли да или не? Според тебе кой е? Като не знаеш, брат, кажи. Аз или той? Кажи. Не знам, ти казвам. Аз вече ще казвам ти на въпросите. Давай да ще, аз въртя. Аз вече ще казвам, не знам. Да се целуна, къде отива? Давай ти. Ага. Главата. Ти, бе. Дай. Това. Истина или предизвикателство? Преди това как се казва? Предизвикателство? Да. Какво? Брат, ти ме питаш мен, аз казвам истина. Добре. Истина ли? Да. После почвам с предизвикателство. Според теб, кой е по... Не бе, чакай. Кой да ти кажа, Стефане? Аре, време няма, бе! Има той време, може 5 часа има. Чакай да ми се малко, бе. Добре, Стефане. Добре. Краднал ли си от вашите няколко пари? Много труден въпрос ми зададе току-що. Не има. Значи... Вие кажи, брат. Сега ще кажа... Не знам. Всъщност да, ама не много пари, по 50, по 60 цента. Добре. Ама не често, един път от тачи от колата бях взел 50 цента. Добре, давай. 50 цента, грачелки са 50 стинки, кой направи? Исках пари. Давай, брат, сега съм към тебе. Нямам да въртим, той един час снима. Бяга от тук, бе, брат, то никой няма да имаш повече хора. Да, сега съм аз. Истина или предизвикателство? Предизвикателство? Истина. Предизвикателство вече почваме. Ти си истина, казваш ли, брат? Стига е. Добре, не е стар, добре. Предизвикателство. Да. Значи предизвикамта. Аре, идвай. Предизвикамта, брат, да вдигнеш ето и цялото.
Ари, идвай. Ай, стига си пил, бей! И пак се завръщам, приятел. Приятел. Само така ще го това. Само така. Така да го ти каза, да съм колко. Да, колко си. Я гледай колко си висок от мене. Тук потъва си. Аз си ктирлам. Това е около 100 кг. Давай, давай, брат, давай. Уй, да не пръднеш, брат. Те, хайде на мангавато. Сега съм, брат, аз предизвикация, ще предизвиквам. Да. Дръжай телефона. Качи са в коша и там горе се качи. Къде? Вижте лава. Брат, ще ми се скарат. Качи са тука? Ще се скарат. Брат, аре сика. Брат, ще се скарат, после ще отговаря. Добре, бе. Друго нещо. Бягай, изкачай така оттам. Ко направи, аз да съм ти динозавър тука. Вижте ли, това не е мъж. Той ти не си мъж. Ще видиш ли сега как ще понесете? Дай, ай. Като ти кажа да вдигнеш и тая града. Дай. Бяга от тука, бе. Има хора, той да не е нашия двор. О, Стефане, Стефане. Знаеш ко? Ко? Виждаш? Викай, че съм луд. Викай, аз съм луд. Брат, немци няма да ме разбери. Окей, викай тогава измен дом. Не. Аре, бе? Не. Ко? Не. Ja. Das sind nur nicht spielen. Nein, wir trinken das. Das ist unsere Trinken. Warum spielen? Dürfen wir nicht? Guck mal, was Mr. sagt. Warum? Аре, бе? Брат, сега ще стоиш, ама гледа ли? Ко направи, бе, брат? Нищо, давай. Сега... Брат, ти нищо не искаш, бе. Брат, аре, аз другия път ли така? Той го вдигни на целия си град. То аз по принцип той чеках да го вдигнеш ли да го... вдигнеш ли да го изтървеш. Добре, викай измен дом. Няма да викам. Женчо. Измен дом. Добре, бе. Дикай го и доноси го тука. Виж, аз как го направиш? Така го пуснах. Доноси го тука. Така. Тука. Ти Да. не го пуснал, той е по БР. На. Готово. Добре, айде. Сядам, а? Айде, вземи. Айде. Аре. Не знам аз как... Не знам как да гледам, ама. Така, приятели, сега съм аз. Бати ви Стефанчо. Значи, предизвиквам това да се качи след този лост. Къде? Ей този. Да скача? Да. Да седам там? Да. Аз не съм вието, да? Тото и аз мога, тото и колкото мене, брат. Гледай. Това след малко ще докажа. Дуай рега сам. И това ще бъде последното предизвикателство. Аха. Какво ми Женчо, Женчо. Аре, ето си. Не си седнал, те ли сядаш у вас? Така ли са? Да. Сега кой искаш от мене? Казвай. Тя да се. Аз да се кача. Да, изкидай така като да. Брат, пикай ми се знаеш много добре. Женчо! Добре, бе, брат. Брат. Ако има друга игра такава. Аре, бе, ти даш. Ти как си? Не може да слезе чиляка. Брат, този клип стана 10 минути, бе. Нищо е, ти кой искаш? 5 минути. Аха. Аре, бе, седа да видим. Чакай да бърши малко камерата, че. Така. Аре, бе! Чакай, идват хора, бе. Ако това не можеш да го правиш, то го ще така. Не ще го направя. Добре. Чух, че вратата са хвоси. Никой няма. Дай. Брат, да споноши съм. Вижте, никой няма, нали? Да споноши съм, как
О, Женчо! Пишете на коментарите, че Стефан, че е Женчо. Женчо. Пишете stefanjencho.com. Брат, как така? Добре, бе, това. Остай това. Лягай. Кой не да легна? Лягай. Добре. Лягай по граф и прави така. Добре, пари. Прави вид все пари. 12, ари. 10 поне, ари, давай. О, брат, до сега съм мъчих с 100 слов. Това бе. Аре, де. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Кой бе, ти вчера ги правиш до и тука. Ай. Той сега си тихто. Предизвикам те да седиш на тия столове. Да се качиш с крака. Не с масата, бе! Tu е помощ. С крака казах нагоре. О, брат! Не ми браткай. Или друго. Друго ли искаш? Друго ли искаш? Седнах. С краката нагоре да си. Ага. Много лежиш, ти лежиш. И да, приятели, с това ще приключи серия видео клипите, защото разбрахте ма. Да ви е харесал. Ко си още, бе? Краката ти. Дето Брат, ма. се ходи. Гледайте Найка, Адидас Найка. Той какой. Брат, с тя съм от една година, ако ще вяра. Тя са от баба на брат ми. И да. Приятели. Не снимай това, бе, снимай теб, мен. Харесайте клипа, държайте се за нашия канал. И да, ще правим всеки ден такива клипове, подобни. Утре ще правим още един видеоклип. Да, или може и тая вечер, зависи, защото ние днес ще спим до късно, понеже е петък. И да, приятели, чао!